Здравейте, приятели! Както вече знаете от предишните видеа, това е Спас. Това е Ники. И в днешното видео пак имаме гост, който е Петър. Днешното видео е на тема подкаст, всичко свързано за спининг риболова, който ще го изпълни Спас. Спининг риболова е един от най-популярния и динамичен вид риболов. Той може да се използва, да се практикува както от деца, така и от възрастни, от начинаещи, от опитни рибари. Основната идея му е да се използва за хищни риби. Участват клатушка, блесна, силикон, воблер, муха и други различни прибори. Добре, това беше от приготвената му реч. Нека да преминем към първи въпрос, който ще го зададе Петър. Как се запали по спининг риболов? Какво те привлече спрямо другите видове риболов? По спининг риболова се запалих от Twitch Fishing, Vanco Craft Fishing и Fishing Zone. Аз предпочитам да практикувам спининг риболов, отколкото фидер и дънен риболов. Това е. Добре, втори въпрос, как да изберем правилно спининг оборудване? Спининг оборудването, вземете си лъйца дълга 2 метра и 20 см до 2 метра и 2,40 макара подходящо за спининг риболов, изкуствени примамки като воблер, силикон, клатушка, блесна, въртележка. Това е. А за кортите? Те ще им предложат корд в магазина. Добре. Давайте един въпрос. Какво е най-важното при избора на спининг монтаж и как да го приготвим? Спининг монтаж, най-важното е влакното и примамката. Примамката може да е воблер, клатушка, блесна и силикон. Силиконът има G-глава и силиконова рибка. Ако ще го направим, може да използваме мухарския възел, той е най-лесен, може и по-сложни. Честите грешки при спининг риболов и как мога да ги избегнем? Най-честите грешки при спининг риболов се избират тънка корда, която е най-голямата грешка, защото по-слабата корда може да се къса по-лесно. Най-добре е да се взима по-здрави влакна. Това е едната грешка. Другата грешка е пренебрегва са оборотите и предърпването. Какво носиш винаги със себе си, когато излезнеш за спининг и кое е най-важното оборудване? Аз винаги нося със себе си корда, отделни вирбели и силикони, воблери, клатушка, зависи на какво лова. Защото винаги може да се съши да стане проблем. Това да е колега към този въпрос? Да. Добре, шести въпрос. Как се избира правилната тежест на примамката? Тежестта се избира според акцията на въдицата. Добре, колега, давай седми въпрос. Има ли разлика в подхода при риболов на река и на стоящи води? Да, има. На стоящи води е по-лесно, колкото при речния риболов. Речния риболов има по-силни вълни, които малко по-забързват воблера и силикона. Какво ви вдъхновява да практикувате спининг риболов? Спининг риболова е по-популярен и по-динамичен. Не се чака с часове, отнема няколко минути, превъртваш, предърпваш, въртиш само макарата, не като другите, като дъния и фидер и карп риболова да чака по часове и дни. Коя е най-запомнящата се риба, която сте ловили на спининг? Бяла риба. Може ли още малко информация, колега? Тази бяла риба беше около 5 кг. 5 кг. От лодка. От лодка, добре. И последния въпрос. Коя е най-голямата риба, която си хващал на спининг риболов? Бяла риба. Тази също? Да, тази също. На какво е фон? На воблер. Добре. Супер, благодарим за отговорите. И това е края на това видео. Благодарим ви на всички, които изгледахте. Можете да лайкнете видеото, да се абонирате за канала.
да напишете едно коментарче по ваш избор. И това беше от нас. Чао!